добре дошли. Доволен ли сте от свършената работа по време на лагера в Австрия? Ами, ние след като свърши работа, след като свърши лагера, обикновено треньорите казваме какво сме свършили и винаги сме доволни от лагерите, но в крайна сметка, когато започне първенството или така както ние се готвим сега за Жалгирис, след като завърши матч, тогава се вижда какво ние сме отработили. А готов ли според вас отбора за сблъска с Жалгирис? Като мина двата матча, това е на шега казвам, като мина двата матча наистина, тогава се вижда какво сме направили. Аз мисля, че това, за което ние отидахме, го направихме. Отбора не е още готов. Имаме още малко време, което мисля, че може да дигнеме нивото на отбора и да се подготвим за Жалгирис. Успяхте ли максимално да разучите съперника от Литва? Да. Гледали сме много мачове от вътрешното първенство, гледали сме мачове също от техните квалификации. Имат промени, имат подобрения. Така, доста добре го познаваме отбора. Да очакваме ли заместник на продадения Паломино нов футболист или ще разчитате на някой от наличните? Ми, за сега ние си имаме футболисти, които мисля, че ще свършат работа. Господин Дерменджиев, в началото на подготовката казахте, че най-важното за вас е да си задържите състава с изключение на Йордан Минев и на Паломино. На практика това се получи. Така е. Аз казах, че искам да се запази състава, защото това са футболисти, които имат вече достатъчно добра рутина, но също така казах, че ако има достатъчно добра оферта към клуба, собствениците ще решат какво да направят. Така че офертата за Паломино, вие знаете, че е много добра, знаете, че е в един отбор, който е четвърти в Италия и те страшно много настояваха той да бъде там. Това е много добър имидж за клуба. Може ли да загубите още един основен футболист до мачовете с Жалгирис? Ако загубиме, ще се справим и без този футболист, който ще загубиме. Предстоят ли тежки мачове срещу Левски, ЦСКА, също в българското първенство? Това ще бъде ли трудно за вас всички тези предизвикателства? Има ли шанс първенството да остане на заден план заради Шампионска лига? Ние се готвим последователно. Аз винаги съм казвал, че жребие ще си е жребие и това е нашата съдба. Започваме първо с Жалгирис, мислиме за него и след това подред идват Левски, идват ЦСКА, караме ги подред мачовете. А следите ли ги? Какво правят конкуренците в България? Да, естествено следиме ги. Така, имаме много добра информация за всичко. Но в крайна сметка, като мини Жалгирис, идва следващия мач Левски и после така. Контролите до тук, как ви се струва нивото на отгоре, спрямо това, което демонстрираш, ще има през миналия сезон? Мисля, че отбора на Лудогорец е в една значително добра форма, но не оптималната. Не оптималната форма. Аз ви казах вече, искам за времето, за което ще бъде първия матч, да подобриме още малко формата, за да може да бъдем, както се казва, конкурентно способни и да преминем този кръг. Има ли нещо в игровия план, което ви притеснява на този етап? Ми, не. Не до там. Но пак казвам, че футболистите и функционално, и игрово не са в оптимална форма. Трима от футболистите ви са юношески национали, които се състезават в Грузия сега. Имате ли човек там, който да следи за тяхното развитие? Не. Това го правят от школата. Тези момчета и тримата са в моите планове. Като се върнат, те ще тренират с първи отбор. Пожелавам успех на българския национален отбор там, да колкото може да отидат по-напред, да се класират, дори ако може да играят и финал и да го спечелят. Това ще бъде много добър имидж за българския футбол и с тези млади момчета. Конкретно за тях пак казвам, че те са под наблюдение на първи отбор и като се приберат, ще тренират с първи отбор.